Здравейте на всички, аз съм Нол Тенкс и добре дошли в четвъртият епизод на Layers of Fear. Продължаваме там, където бяхме стигнали, уважаеми зрители, готови, заредени с нови количества гащи. Даже виждаме, че Плахиньо вече са две другарчета. За момент би се стори, че има някой за това. Добре. Бе, той има много плъхове тук. Ти верно трябва да вземе тази котка, си оправят проблемите. Какви си тия напрежения с толкова много плъхове, с някакви знаки. Всичко е наред. Инвалидната количка почна да се движи. Не знам какво правим, е. Но Layers of Fear си е Layers of Fear. Их, байко, какво е станало тук, бе? Hey there, princess. Някой е кръкнал. What? Oh, this is daddy's medicine. Whenever daddy's hurting, daddy, super sepen. No, don't touch that. Пичага. Не пиеш пред децата. I'm sorry. Откачениню. Шака, перде, плиз, то се оказа, че само пердето не е проблема. Добре, бе, това май в релакси се го имаш. В смисъл е така, от време на време се убивахме някъде и падахме и... и гащи. О, това също си го спомням. Да, помня, че някой много крещеш. И се чува някакво много странен звук. Окей. Не може повече. О! То дори няма вратата, от която влезнахме. А защо влизаме в някакъв супер сейф се едно? А! Мерси, имаме лампини, всичко е наред. Смисъл, едва ли всичко е наред? Но защо аз тия поне Плахиньо е само един? О, не, някой, това, този звук беше едно, някой се придвижда с инвалидната количка. Та картина, що е, но обратно ме печага. Тук ми се струва, че нещата ще станат много скандални. Искаме това да го цъкна там, ама. Не мога да стигна до него май. О, всичко стигна. А това какво е? Нищо. А! It's hopeless. I just can't take it anymore. Спокойно, пичка. I might as well try to paint with both of my arms broken. Не се направи толкова много. Нали? Тук ли се тръгна или не мога да се тръгна? Естествено, че не мога да се тръгна. Трябва нещо да направим, примерно, да светнем една. Добре бе, защо се вижда отражението как треперещата ходи? А всъщност никой не ходи. Само мога ли го взема това? Това пред цялото време искам да го взема и не става. Добре, струва ми се, че вече трябва да ни пуснат. Само няма да ни пускат, печаги. Значи още нещо трябва да вземем. Добре, часовник, кажи си тайната. Така, тук имаме ли нещо да вземем от бюрото? Да отвориме, да цъкнеме на нещо друго, да ни е такова мишката? Не. Тая картина тук. Правим ли нещо? Не. Добре, а това само го запипане, така не мога да го вземем. То не али да го обръщаме вече наобратно? Да си стане нормален, печага. А това платно, то всъщност... О, чакайте, че от време на време нещо излизам от играта да правя. Добре, бе, какво правим тук, а? 100% има нещо за натискане. Което не го забелязвам. Тук моля да отворим нещо.
Добре, пробвахме с лампата. Имахме развитие. Каква е следващата стъпка, за да напълним гъщици? Защото за тази игра трябва да си носите 17-18 чифта гащи поне на епизод. В смисъл, даже бих казал, че дори тази бройка може би няма да бъде достатъчна. Обикновено всичко е някаква много obvious, което не го забелязвам. Аз обичам да търся на някакви скрити места. А то е просто под носа ми. Но аз не го атакувам, защото не се сещам да подрожа там. Обаче тук нещо... Не знам какво правиме. Явно ще посидим малко в тази стая. Чакайте да разгледаме по-внимателно. Този стол. Нещо да му направим на него. Това какво е? Тук нещо щупено да има за вдигане. За вземане. Тук падна този свещник, как най-вероятно за мога да минем насам. За да вземем това. А като вземем това какво? Тоест ние не го взимаме това реално. То си сиди тук. Той е изчупено. Не мога да ползваме. Или мога да ползваме, но не мога да ползваме. Добре, бе. Камината нещо да... Се си мисля, че това трябва нещо да става. Нещо да става. Аз това... Пичага тук. И с него май нещо не става. И добре, де, какво стана са в тази стая? В тази стая правим почивка. Не това. Не можем да се такова. Добре, бе, аз си мислих през цялото време, че това не мога да бъде натиснат. Защо така? Всичко е наред. Стая се бахам от тази стая вече, защото мисля, че прекарахме доста време в нея. Довиждане. О, древея съм си. Нагоре ли сме този път? Нагоре сме. Добре. Уважаеми зрители, Лер Сефир. Тоталната лудница. Скандалната свинщина. Леле. Добре, че не я спреме там. Ние ма ще спреме... Ние се убиеме. В този асесор. О, не. А чува ли ви се някак се едно някой ходи някъде? Защото на мен това ми се чува. Имаме някакви други копчета. Чувате ли се едно някаква люк? А ние качели сме се приближили малко. А! Това вече... Наред ли, бе? Пък се припихме. Главният ни герой пада от време на време, уважаеми зрители. Но само там намираме следи от бутилки и такива неща и това мога да се... Колко асансьори имате? В къде ще мога аз да ти, извинете? О. Вечната решетка ли? Остава тука, бе. Имаме друго столче. Топа тука имам. Това идва към нас ли, бе? Та работа не е добра, уважаеми зрители. Какво става тук си?
шкафчета. Ех, майко, тази стая, тя няма врата, бе. Но има някакъв ковчег, който си взимам счупено часовниче. The mouse ran up the clock. Те с тия мишки, с тия плъхове са много скандализирани в тази игра. Добре. Са тук ще стане ли нещо скандално в тази стая или просто ще мога да се тръгнем? О, добре. Супер. Чао. Какво е това тук, бе? Или това е просто нещо размазано червено? Ами добре, като е размазано червено, затварям вратата и си отивам, разбирате ли? Изобщо, само не искаме така врати да ми отварят. Да влезнем ли там? Ще умрем ли като жаба? Чакайте да видя, тая врата отваря ли се? Да. Ама искам да видя какво става тук. Добре, само тук няма да влизаме, печей. О, пак и бебето с мустаци, бе! Кво става, бе, господин бебе брада? Кво? А, това какво е? От това си спомням. Тук звънеше някакъв телефон, който го нямаше. А, ще не го отворя? А, бо. Опа. Ало. Добър ден. Може ли да ме свържете с фабриката за гащи? Защото трябва 112 да се набере веднага, защото тук нещата излизат извън контрол. Явно не е 112. Добре. Номера 100% е някъде. Трябва само да го намерим. Това как не се удря, а? Я ми обяснете само. Това как не се удря в това? Тук има някаква мистерия. Мистерионе. Опа, имаме и долно такова. Тук има ли телефонни номера? Само телефонни номера няма, печага. Що имаше някакви плъхове тук? Добре, бе, какво е случай на това бебе с тази брада? 363. То преди това показваше ли го това? Май не го показваш. Или аз просто не съм го видял, наверно. Три. Та ли е телефон за фабриката за гащи? Ало? Ма то път... Откъде си чух този телефон? Имам още някакви телефони ли тук? Той е готов за много пиене, бе, с тия лоли. Това го бях забравил, но го имаше също и в Early Access. Какво е това, бебе? Уоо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 о
Края на Early Access не беше ли той някъде тук? What? You what, mate? Ало! Все още искам да поръчам гашли, да. О! Трябва някакъв номер ли да наберем? Добре, правим. А аз как? Какво? Как ще го набера този номер? Откъде да го взема този номер? Куку, плиз, само не ме сталквай оттам. Имаме ли някъде някакъв номер? О!
358 или 853? 358 ще пробваме първо. 3 5 8. Ау. 8 5 3. Имаме 853. Сега сме на мястото на това, което падна. Ще го това, колко му е яко. Добре, what the fuck, man? Още ли телефон номера? Телефон трепери. Добре, сега потвърдиха ли доставката на гащи или не? Колко телефона трябва да се обада точно? За да може да си поръчам гащи за следващия епизод, защото това е вече несериозна работа. И всички ми треперят тук. Още ли телефони трябва да знам? О. Добре, на къде трябва да продължа тогава? Така да си задам въпроса. О! Трябва да паднем долу ли? О, да, най-вероятно за преден път се прибивам като жаба. Ей, какво става, Ванка? Тук защо се катериме по книги? Много книги, уважаеми зрители. Това плъховете, ако бяха тук, шеха да изядат всичките книги и да стане страшно. Ай! Пак ли сме в тази става? Вижте, той не шумим, пише този път. А! Сега обаче не звъни телефон, нещо... Това сега повтарящо ли си или... Само повтарящо се не е, печаги! Какво става? А може и да е повтарящо се. Аз не знам какво става стая. Аз нямам думи. Само няма да падам този път. Защото ми чуш, че падането... Да. Падането не беше както трябва. Добре, сега дигам. Да. Добре. И сега какво? Са... Важното е да разберем, че... Че не трябва да падаме. Добре, 853, пак звъни някакъв телефон. Чакайте сега, гледаме внимателно. Нещо ще пада ли? А! Видяхте ли, имаше някаква кукла там. Добре, да, ама ние реално не мога да цъкнем на телефона сега. Да. Тоест ние не мога да се обадим по този телефон. Мога ли да се затворя вратата? Тука. Тия телефони и врати са някакви много скандални, уважаеми зрители. Чакайте се. 354. Имаме ли право на телефонен разговор отново? Оооо. Май все пак ще потвърдиме доставката на гащи. Какво остава тук, бе? Пак ли някакъв телефон? Чак. И сега какво? Аз няма да падам, разбирате. Шефстите, това е тази игра. Това е скандал.
You deserve this. Силно се надявам да не е потвърдена вече доставката за гащи, ми се разтопи телефона. Кажи бе, бебе, брада. Какво да правя с този разтопен телефон? I needed something to add the... How should I put it? Final touches. A finger. I needed a finger. Chopped it off. Easier than sawing a leg. Washed it. Dried it in an oven. То не е в час. Fell asleep. Almost burned it. То е изобщо Will не е в час. I manage to pull this off? Моли стръм. О! Моли стръм. О! Чакайте бе, колко ни остава бе? Какво става? Това на какво ще се при... Смисъл, аз си мисля, ще се прилича на то изрода от картинката на играта? Или ще вижте някакво женско лице? Или ще се прилича на нещо красиво? Какво ще стане накрая? Не знам. Но ни остава само едно такова да разберем. И мисля да го почваме. Пък докъде ще го докараме? Времето ще покаже. Коя врата? Тук. Това врата ли е? Това дори не е вратица. Тук просто си се разхождаме. Ей така, просто се разхождаме. Тук просто си правим разходини. О, не. И тия зазидани... О! О! Тук сме в кухнята, ще готвим ли бе? Ех, майко ни много ще готвим бе. Това какво трябва да са? Ябълки? Тук ще е голямото готвене бе. Великото готвене 2016 на ябълки. В интереси се скоро не е ставало нещо скандално и очаквам всеки момент нещо скандално да стане. О, това си го спомням също. Та, е, затова имах преди. Дали това ще... картината ще... Дали картината ще стане, това или ще станат на някакви работи други? Разтрепериха се картините ли? А това са някакви плъхове, май. Тук не трябва да направим нещо. Не струваме се нас. Да, довиждане. А само няма да струваме, печаги. Затваря вратата, затваря вратата. А така, то даже сама се затвори тази врата. Къде е другата врата? Чао. Много голямо напрежение, уважаеми зрители, с тази игра. Много е як. Много е як. Тук що имаме такива своеволия, някакви прозорци няма. Don't look back. Аз ме... Това е тук някаква уникална красотия. Е, вижте колко яко. Уважаеми зрители, това ще бъде всичко за този епизод на Lair Saphir. Ако ви е харесало видеото, скнете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.